Когато съдбата отреди на едно село да преживее своя собствено чудо, нищо не може да я спре. Дори то да има шепа жители, дори те да са отчаяни, дори и медиите да тръбят, че селото умира, все още нищо не е изгубено. А само преди половин година нашият репортаж за красивата природа и възможностите на това населено място започваше да звучи като панихида. 17 жители има регистрирани като постоянен адрес. Няма и работа тук за други хора да дойдат. В България всяка година се закриват по 30-40 села. Няма спасение. Нищо не може да се направи. В този ден селския православен храм Свети Димитър, заключен от години, също отвори врати пред камерата ни. Местните хора бяха забелязали, че иконата на Божията майка в техния храм е по-различна от другите. След дълги проучвания в интернет, след множество телефонни консултации с художници, реставратори, становището на всички беше категорично. Става дума за изключително рядка иконография в България и в света. Въпреки тези данни, упорито отлагахме излъчването на първата си новина за откриването и защото в селския храм щеше да стане лесна плячка на крадци. И тогава получихме благословията на русинския митрополит Неофит и бъдещ патриарх да преместим светинята на сигурно място в Русинската митрополия. Нещо за ще разгледате на гърба. В катедралния храм русенци 3 месеца ежедневно се редиха пред нея, за да я окичат с любовта си и вниманието си. В кой момент обаче трябва да спре ангажирането на една медия или журналист с един проблем? Какво от това, че една икона имала нужда от реставрация? Не е ли работа на църковния елит да се занимава с това? Докато ставаше ясно, че пари за реставрация църквата няма, от Трявна дойдоха и първите данни за произхода и автора на иконата, а ние постепенно стигнахме до извода, че ако всеки от нас не стори нещо за да помогне, то помощ няма да дойде от никъде. И така дойде и денят на първия в историята на село Пепелина, благотворителен празник, когато иконата си дойде отново у дома. Мога само с една дума да кажа прекрасна. Това е една от най-хубавите творби, съкровени на древненския азограф Цаню Захариев, създадена малко след освобождението. Виждала съм икони в много по-тежко състояние, които са възстановени в първоначалния си блясък. Това, че иконата е повредена, тя предимно в долния си край, това е резултат на това, че е била изложена на влага и на такива неподходящи условия, но живописта е достатъчно добро състояние, за да може да бъде възстановена. Скептиците и невярващите преди този ден бяха десетки, дори стотици. От другата страна, в социалните мрежи, в много културни институти имаше хора, които се вълнуваха и вярваха. Подготовката на празника по странен начин ежедневно символизираше борба между вяра и неверие, между надежда и страх. А хората от Пепелина облякоха новите си дрехи и дойдоха на празника с близките си да закичат същата онази кърмеща Богородица, която бяха изоставили и заключили с години. Пресветая Богородице, Дево рук наших дела и спаси, Господи, люби Твоя. Един храм се поддържа с труда и с отдадеността на християните, защото всъщност силата на обществената молитва, която се извършва в храма, става с присъствието на християните, водени от своя свещеник. Нека да бъде поддържан отново така, но това ще стане с даренията и с помощта на християните. Умиращото село с 15 жители изглеждаше ето така в деня, когато иконата се прибра от дома, за да събере вярващите. В буренясалите дворове някой го коси и почисти. Някой пусна музика и тя напълни с празник всяко пусто кътче. Пристигнаха хора от градове и села на по 100-150 км. Напукна инерцията на бюрократите, напукна страха от пропукване на статуквото. Донесоха сладки, усмивки и бъдеще. И всеки забрави колко пъти беше казал, този празник няма как да се случи. А чудотворните икони правят точно това. Карат хората да вършат невъзможни неща.